В Ямбол диагнозата сме я поставили още преди 3 години, лично за мен, когато реших да напусна партия ГЕРБ. Тогава разбрах, че това управление е болно, нечестно и аз нямам място там. Трябваше да застана от другата страна, за да мога да се боря за това, което аз разбирам за истина и честност. Разбрах, че се работи в една затворена система, в която първата и последната дума и единствена има само Георги Славов. Друг не може да има мнение. Той е прав винаги. И така карах с него близо година и нещо, докато разбира, че тая правота, точно не е съвсем правота. Че има нещо, което е фалшиво там. Влизането на сливенските фирми в Ямбол, които не убеждаваха колко е хубаво, колко всичкото е много добре, как ямболските фирми бяха избутани настрани. И капката в морето беше, когато предложаха за 7 април доктор Чорбаджийски да вземе голямата награда. Тогава говорех лично с Георги Славов и му казах, че не може една партия, която се бори за справедливост като ГЕРБ, да награди доктор Чорбаджийски. Човек, който не искам да го характеризирам, всички знаят какво се случи с здравеопазване в този град. Той ми обеща. На сесията беше едно брожение, как той ни е партньор, при което аз се ужасих, че той ни е партньор. И все пак трябва да си помислим политически кое е по-важното, И докато колегите се колебаяха от ГЕРБ, кое, какво, що, вътре като влязахме, той с ръчичката, закривайки се по GSM-а, нареди на колко човека от ГЕРБ да гласува да се даде наградата на доктор Чорбаджийски. Това беше вече капката, която преля чашата. Добре, но вие медиците трябва да предписвате и лечение, освен че поставяте диагнози. Какво лечение ще предпишете сега, няколко години по-късно? Лечението също не е ясно какво трябва да бъде и то е от местната власт, лечението, разбира се. Да има един силен общински съвет, който да е конструктивен, да взима правилни решения, за да не може нашата община да бъде само с заеми и нищо насреща. И да има просто да работи както трябва да бъде, както всички се бият в гърдите, че аз съм общински съветник и работя за интересите на града. Нека да е така. И най-важното, което е, в този общински съвет хората трябва да гласуват не по партийност. Трябва да гласуват по съвест това, което е. Другото, което е. Аз като лекар, Първо, местната власт има много малко място в здравеопазването на общината. Въпреки всичко, тя има отношение към превенцията на заболяванията в града. За това трябва да се борим. Не депото ни за буклук на 5 общини да бъде до града ни, Не да няма канализация в Каргона, не да нямаме пречиствателна станция. Всичките тези неща са превентивните, които ще доведат до оздравяване на климата в този град. Освен това, има дружества в града, каквото е ДКЦ, което е 100% общинско. Това дружество за всичките години не е получило абсолютно никаква помощ от общината. Все пак, нека да не се неглижират тези неща. След като дружеството е общинско и работи за гражданите на този град, нека да помогне с нещо маничко. Ние не искаме много. Трябва да се стимулират и всички, не както се случи с болницата, че държавата се увеличи капитала и фактически капитала на нашата община намаля. Не може така. Вие подсказвате някои от решенията, които може да вземе местната власт по отношение на здравеопазването, а и не само. Да. Но, доктор Табакова, с Наско Стефанов, вие заедно напуснахте групата на ГЕРБ в Общинския съвет и създавахте една група не на корупцията. С какво Наско Стефанов, като кандидат за кмет, се отличава от останалите? Останалите са 18. Да. Наско Стефанов първо беше изключен от ГЕРБ, а ние след това го напуснахме по собствено желание.
И той се отличава точно с това, че Наско Стефанов беше първият човек, който би тревога, че в тази община се случват нередни неща. И оттам следва всичкото, което ние ги поддържахме, тия нередни неща, които сега другите ги използват. Затова има и толкова дела срещу нашия кмет, защото ние бяхме вътре в нещата и ги видяхме в истинската им светлина, а Наско Стефанов беше пионера на тая работа. Това го отличава. А с какво печели доверие? За мен и за Ямболи трябва да спечели доверие с това, че той се бори наистина за справедливостта. За истината, такава каквато е, колкото и да ни е неудобно, наистина не на корупцията, стига с тая корупция и на честността. Това са все качества, които са много стойностни за един кмет.